8:30 и 0 секунды. Железничар бил на обичайния си обход, когато се натъкнал на невероятна гледка. Релсите и земята около тях. Да, господин министър. Нали си имаме герой? Цанко Петров се казва. Имаше ли някакъв момент на колебание, преди да се обадите в полицията? Не се... колебах. Къде е човек? Не знам. Ами, разбери. Иване, свали си панталона. Часовникът ли се каже ли слага тук? Нека този часовник. Моя личния. И къде е моят часовник? Направо с едно смолумни хора съм обграден. Тя ми взе славата и ми върна фалшивата. Искам адвокатите да му се обадят, да го съдим за клевета. Кой ще спечели от това, че няма да се каже истина? Как те ще спечелят? Ама не, вие какво искате? Какво искате? Пари ли? И станах жертва на една мръсна политическа игра. Този го проси направо. Извиняваш се на министъра? Нищо работа.